свят, в който нуждите на обществото непрекъснато се развиват, едно нещо остава непроменено. Ние се грижим за хората. В Агенция по заетостта те са на първо място. И хората, и екипът ни. Но бюрокрацията отнема време и губим от най-важното – човешките взаимоотношения. Запознайте се с Ази, нашият AI асистент. Той върши рутинните и времеемки задачи. Търси бази данни, съставя справки, открива най-подходящите кандидати за позиции, предлагани от различни работодатели, за да освободи време за истински важните неща. Вярваме, че най-добрият начин да обслужваме хората е да прекарваме достатъчно и качествено време с тях. Чрез автоматизирането на рутинни процеси, Ази подобрява ефективността на нашите служители, като им дава повече време за връзка с кандидати и работодатели. Ази не е тук да замени хората, а да им помогне. По-малко документи е повече време за истински човешки взаимоотношения. Ние се стремим да намалим бумащината и изместим фокуса върху човешките взаимоотношения, защото в крайна сметка най-важни са хората. Аз съм Ази. Аз те подкрепям. Аз няма да те заменя. Аз ще направя работата ти